вече сме в чертар. И сега ще ви покажем какво има тук. Ние сега сме във външната градина. Сега, тук има някакъв Батут. Така ще постъпча. Можете. Стига дълго с цялото. Браво. А сега отиваме към Луките. Тук те са вече много не се върти. Казвам, че какво е това? това е такова завъртене. Тук заставаш си, смисъл сядаш и завъртиш. Да. Луките как са? Можем да отидем на голяма люка, като например Ами добре са. те са за децата, Добре. Така. Сега само тя малко да се полиле и вече ще станат в смисъл, ще бъдат 4 части или няколко части ще бъдат. Браво. Не, още. Добре. Добре, тази люка е много хубава, ще видим. Да. Какво други има още? Тук има навсякъде. Там има някакви неща. Да, тук ние ходихме аз и тогава тук играехме на криеница. Сега гледай нещо. Къде съм? Добре. Ето с това. Добре. Има буклук. Какво изгрясна, че ти няма по-добре. Да, има буклук, който се нарича чавдар. Дай да видим. Пише чавдар. Кой ще за буклук? Така. Сега ще покажа къде ние ходим. Значи всички се бяхме наредили ето тук. Аз ето тук съм ходила. Значи на тези, да, качва се. Когато вече си тук, ти слагат гащи и ходиш по тези. След това по тези. След това по тези там дървета. И там, ако искаш, можеш да следеш. И ако искаш да ти продължи приключението, продължаваш. Ето това също нашето четвърта или трета част. Страшно ли е тук? Да. До скоро!